Очилай нови разкази е сборник, който ни представя един различен и романтичен образ на Иво Сиромахов, познат с острия си и саркастичен стил. В този сборник Иво Сиромахов изследва по-нежните и романтични аспекти на човешката душа, изправена пред прекършените иллюзии и незбъднатите мечти. Събирайки 31 истории, които са истински и почти истински, той ни води през различни човешки емоции и ситуации, които са едновременно уникални и универсални. Разказите са изпълнени с характерния за Сиромахов в хумор, но също така е и с дълбока чувственост, която може да бъде нова за читателите, свикнали с неговия стил. Чрез очилата на различните персонажи, сиромахов ни показва света през техните очи, свят, който не винаги е справедлив или честен, но винаги съдържа искрица на надежда и светлина. Книгата е описана като многоцветно одеяло, където щастието и тъгата, голямата любов и още по-голямото разбито сърце са пришити едно до друго. Очила и нови разкази е сборник, който ни предлага ново и полично пътуване в света на Иво Сиромахов. Книгата е доказателство за разнообразието и дълбочината на българската литература и за способността й да се адаптира и развива през времето. Подходяща е както за дългогодишните почитатели на Сиромахов, така и за тези, които те първа ще се запознаят с неговото творчество.